телефон ще лази ясно. Сега знаете ли какво ще направим? Ирван. Сега. До 5 поемате дъх вътре в себе си. Погледнете на мене. До 5. Едно, 2, 3, 4, 5 изпускате. Айде сега. Поемате. Едно. Поемате дъх. Когато Романев това терапия. Ние казваме, преди да направиш белята, изброй до 10. Ама сега се научих, че трябва до 5 да поема въздух. Едно, 2, 3, 5. После. И всичко поява. Нека да бъде слава на Господи Бога. Слава! Алелуя! И аз малко съм развълнува така. Получих някаква енергия, не знам какво стана. И благодаря на живия Бог за това нещо. Знаете ли какво ще направя? Имаме малки скромни подаръци да дадем на нашите брати. Алелуя! За да може след това да започне да го служат, да се бъде в пълнотата и в помазанието на Святия Дух. Нека да кажем амин. Амин! И аз се молих много и разбрах, че вярваме ли? И когато вярваме, трябва да вярваме, че вече сме получили. Амин! И аз познавам една сестра, как Бог и проговори, тя се е молила за един парфюм. Тук не се е молила за парфюма, машина. Защото Господ, когато проговори, че вече е получила парфюма, който иска, а тя само имаше $1. И така на една гаражна продажба, Бог я определи точно за $1. Нейният парфюм, който тя желаеше. И в един момент стана така, че една майка е купила на друга майка, доколкото разбрах. Дъщерята е купила на майка си. Така ли беше? И в един момент пък майка не е харесала парфюма и го оставила и тя го продава. Разберете за колко пари? За $1. За $1. И тя беше нашата сестра Ребека. Алелуя! Но си изненада, имам още един парфюм. Имам още една награда. Ще ми помогнат да видя и най-ден малко, че искам да демонстрирам нещо. Моля, заповядайте. Ето ги има контакт. Има вода, гледай колко шишета има вода. Кабелчето. Я ще ви демонстрирам. По това време вие се молете се.
Включвай там. Топчето там ли е? Дай си фей водата сега. Сега ще ви разкажа нещо още. Халелуя. Знаете ли, когато ме ръкоположиха за апостол, преди да бях ръкоположен за апостол, бях научил 50 истини на апостола от книгата на доктор Джон Борис. Стига. Славя, да. Вижте сега опани да го видят. Нищо не почва от водата. Сега. Вижте какво. Ще ви кажа и внимавайте на това нещо. Това е служението на доктор Джон Борис, Халелуя! който обхваща цялото земно кълбо. Това е църквата на пастор Краши. Това е църквата на Краши Сакаре. И потоците се събират на едно място и ще им произвеждат река. Нека да дадем една мощна слава. Халелуя! Това преди го намокрихме с циганска вода, ще бъде за доктор Джон Борис. Пастор Краси, а пък това е братко мой за вас. Същото е. Защото сме в един Алелуя, нека да прославяме. Господи, Бог да ни благославя. Отиди да шипеш водата, служи му плик и го служи в чантата. Thank you. God bless you. Сега, моя брат Краси, ще му дам думата. Каже нещо. Само ловец дека на мен направи. Искам. Алелуя, слава на Бога! Радвам се, че отново сме заедно. Халелуя! В септември месец бяхме отново тук, заедно с сина на доктор Джон. И днес се радваме да видим как хубаво и прекрасно сте реновирали вашата сграда. И сега е толкова прекрасно и толкова чудесно. И ние наистина сме щастливи и се радваме. Когато видях снимките, видях напредъка на работата и крайния резултат, наистина се радвам. Защото ние сме едно, ние сме брати и сестри. Амин. И връзката ни с пастор Краси, с другия пастор Краси и с повечето пастори от града от много години. И това е божествена връзка, това не е човешка връзка. Това не е защото сме една организация. Това е защото имаме един небесен баща. Амин. Нашия Господ и нашия Спасител Исус Христос. Амин. И затова вчера, когато пастор Краси пита дали може да дойдем днес тук, ние казахме веднага да. Защото наистина сме приятели и връзката ни, общението ни е. Халелуя! Така че преди да дам думата на доктор Джон, искам само да ви кажа, че носиме 3 от неговите книги, включително и последната книга, която беше издадена. Ако може само да ни покажете една. И аз ви насърчавам, искам да ви кажа, че те са на много достъпна цена.
Това е последната му книга, която се казва Мастер Билдър. Или на български е Майсторът строител. Сега, вие сте майстори. Голяма част от вас знам, че сте майстори. И аз ви виждам във Фейсбук. Обичате да пускате как сте на покрива, как изграждате зидарията, как слагаш плочки. Така че всичко виждаме. Всичко виждаме и знаем кой от кой отгоре. Кой от ССК, кой от отгоре, кой от днес. И по някой път се заканчваме, шегуваме се. Знаем кой е за еврото и кой е против еврото. Всичко знаем. Слава на Бога. И вижте, хубаво, че сме различни. Защото майсторите също трябва да бъдат различни. Един майстор прави едно, друг прави друго. Но когато всички майстори се съберат, те изграждат дома. Амин. Така и ние. Даровете са ни различни. Но в крайна сметка ние сме тук да съграждаме Божието царство. Алелуя. Така че искам да ви насърча да вземете тая книга Майсторът строител и в нея ще разберете много относно апостолското служение и какво Господ прави, за да съгражда своето царство. Също така имаме още две негови книги, една се казва Победител. Защото вярвам, че всички ние трябва да бъдем победители в различни сфери и в различни области. Така че ето това е другата негова книга, за която ви казах, Победител. И аз вярвам, че всички ние трябва да се научим как да бъдем победители. Амен. И другото важно нещо, което искам да ви покажа, това е един специален учебник, който се нарича Обновяване на ума. Това не е просто книга, но това е учебник, в който вие може да отговаряте на различните въпроси, които са зададени тук. И всичко това е с цел да се помогне на тялото Христово да се изгради. Така че ние сме донесли тези ресурси и аз ви насърчавам да се възползвате от тях. Добре, сега искам да поканя доктор Джон. Пастор Краси, ако искаш ти нещо да кажеш? Познай откъде е тази върховръзка. Виждал съм някъде, но не мога да се сетя. Май каза. Пенджарска кая върховръзка. Не познава тази върховръзка, къде е? Йо! Yes! Пратия по тъм от Америка. Нека да ви кажа нещо преди да вземе думата доктор Джон. Той наистина обича този град. И наистина обича всички роми от този град. Алелуя. И това не е само на думи. 2005 година тук на този площад имахме голямо открито събиране. И Господ докосна много хора. Спомняте ли си след това, когато беше наводнението в този град? Доктор Джон изпрати хуманитарна помощ, хранителни продукти. Така че ние раздадохме на много хора, за да помогнем в този труден момент. Браво! Алелуя. Така че той наистина обича този град, обича всички вас, обича нашата нация. От 30 години идва и служи тук. И сега е на почти 74 години. И се надяваме Господ да му даде сили, така че да идва отново. Thank you, Apostle Krasi. We are so happy to be Толкова сме here, щастливи да бъдем тук. to see you all again. Всички отново да ви видим. We love you. Обичаме ви Алелуя. We always remember you. и винаги ви помним. I hope that you Надявам се, I че remember you.
вие също ме помните. I hope you enjoyed my son Tim. Надявам се, че ви е било приятно с моя син Тим. You remember Tim? Помните ли Тим? When he came home, Когато той се прибра вкъщи, he told me all about you. той ми разказа за всички вас. He enjoyed being here so much with you. Много му е било приятно да дойде тук и да се съпознае с всички ви. And he looks forward to coming back to see you И с again. нетърпение чака отново да има възможността да дойде и да ви види пак. Hallelujah. He's going to come. Така че ще дойде. Today in my country, Днес в моята страна it's a holiday. е почивен ден, празник. It is a national holiday. Защото и е национален празник. It is Mother's Day. Днес там е денят на майката се празнува. Do you have Mother's Day here? Имате ли деня на майката в България? So, my wife, Моята съпруга this year, тази година is 50 years е от 50 години that we have been together женени in Christ. и в Христос. We got saved Hallelujah. together. Заедно се спасихме. Hallelujah. 1974. През 1974 And we've been together all this time, и през всичкото това време сме заедно serving the Lord. и служиме на Бог. God can keep you together. Бог ще ви държи заедно. Hallelujah. Халелуя. I have a saying. Yes. One wife for life. Аз казвам следното: една жена до живот. Амин. Right there. Ето я Амин. там. Амин. We have 4 children, Имаме 4 деца, 9 grandchildren. 9 внучета, Yeah. We have a big family now. така че имаме голямо семейство. And Hallelujah. I'm very happy. И сме щастливи от това. Thank you, Pastor, Благодаря, пасторе, for the privilege to speak to your people. за привилегията да говоря на твоите хора. Hallelujah. You have done a great work. Голяма работа си извършил тук. You are a great man. И си велик Божий човек. Huh? Амин. Нали? Амин. Hallelujah. And I've seen that new building. Видях и новата сграда, която строите. I want to see it when it's all finished. Иска ми се да я видя, когато е завършена. Амин. So we need to believe together, Нужно е заедно да повярваме за and довършването we й. need to do everything. И да извършим всичко, We need to give our money, да даваме от парите си, give our work да работиме, to make that vision happen. за да може това видение да се осъществи. Hallelujah. Амин. Can you see yourself worshiping in that new building? Можеш ли да видиш себе си как се покланяш на Бог в новата сграда? Can you see yourself? Hallelujah. Можеш ли да се видиш? Да. Yes. What a testimony that will be to people in this village. Представяте ли си, когато се завърши строежа, какво свидетелство ще бъде за цялата ви общност? When that building is completed, Когато сградата бъде завършена. and there's 1,000 people there worshiping God. И заедно 1000 човека събрани в новата сграда да хвалят. Амин. Ще бъде свидетелство. Hallelujah. I just declare there Аз will го be изповядвам. 1,000 people in that 1000 building. човека вътре събрани хвалят. Амин. In the Амин. name of Jesus. В името на Amen. Исус. Амин. Амин. Hallelujah. Hallelujah. I want to talk to you about the subject of hope, Искам да поговорим по темата за надеждата. because we hear a lot about faith, Защото много слушаме за вярата, but not a lot about hope. но не и толкова за надеждата. So I want to share with you how to turn a hopeless situation around. Искам да споделя с вас как да преобръщаме безнадежните ситуации. Romans chapter 15 and verse 13. В книгата Римляни, 15 глава, стих 13, God speaks of himself as the God of hope. той казва сам за себе си Бог, че е Бог на надеждата. He says, now may the God of hope
И той казва, а Бог на надеждата fill you with all joy and peace да ви изпълни с пълна радост и мир in believing, във вярата, that you may abound in hope така че чрез силата на Духа, by the power of the Holy на Spirit. Святия Дух, God да се wants, приумножава надеждата ви. God wants us to have a strong hope. Бог иска ние да имаме много силна надежда. Hope is important Надеждата е много важна, because the Bible says защото Библията that казва, hope comes before faith. че надеждата идва преди вярата. Hebrews 11:1 В Евреите 11 глава says, now faith is казва, вярата the substance of things hoped for, е за нещата, които искаме, за които се надяваме, the evidence of things not seen. и убеждение за нещата, които все още са невидими. So we see in this verse that hope comes before faith. От този стих виждаме, че преди да дойде вярата, идва надеждата. So we must understand what hope is. Така че е важно да разберем какво представлява надеждата. As a Christian, when you grow spiritually, Като християни, когато започваме да растем духовно, you come to maturity in Christ. почваме да съзряваме, да ставаме зрели в Христос. There are three things that are seen in our life. Има три неща, които се разпознават в живота ни. 1 Corinthians chapter 13, В 13 глава на 1 Коринтияни се in казва, verse 13, в 13 стих, it tells us about growing spiritually. за духовният растеж, който трябва да имаме. It says, when we were children, we spake like children. Казва се там, че когато бяхме деца, ние действахме като деца. But when we grew up, Но когато пораснем, we put away those childish things. всички детински неща изоставяме And he says there are three things that remain и тогава остават само три неща. after we put away the childish След things. като оставиме детинството, He said, now remains сега остават три. faith, Вяра, hope, надежда and love. и любов. You know those scriptures? Знаете ли го този стих? Hallelujah. Вяра, Hope, надежда, and love. любов. Hallelujah. Халелуя. These are the things that make you more than a conqueror. Тези три неща ще те направят повече от победител. So we must understand what hope is. Така че е нужно сега да разберем какво представлява надеждата. Hope means possibility. Надеждата означава възможности. You can't have faith for something Не можеш да имаш вяра за нещо, unless you think it's possible. докато не стане възможно. So hope is possibility. Так, за това ти е нужна надеждата, защото тя донася възможностите. Maybe you have a situation in your life today Може би имаш ситуация в живота си днес, that you think it's not possible to change it. която ти се струва невъзможно да бъде променена. Maybe it's a physical problem, Може би е физически проблем, a financial problem, финансов проблем, a marital problem. проблеми в брака. We all have different problems. Всички ние имаме различни проблеми. And sometimes it looks impossible. И понякога изглеждат безнадежни. But the Bible says Но Библията in казва Matthew chapter 19, в Матей 18 глава, with men it is impossible, че това, което за човека е невъзможно, but with God all things are с possible. Бог всички неща са възможни. Hallelujah. Халелуя! Jesus said, Исус каза, if you can believe, ако можете да повярвате, all things are possible всички неща ще станат възможни to him that believes. за онзи, който ги повярва. So hope is possibility. Така че надеждата е да видиш възможностите. Hope is in your mind. И надеждата се намира в ума. It's how you think. Това е начинът ти на мислене. You have to believe in possibility. Ти трябва да повярваш и за невъзможното. For there's nothing impossible with God. И да повярваш, че няма невъзможно нещо с Бог. I'm going to tell you some situations Ще ти разкажа за няколко ситуации, that looked impossible които изглеждат невъзможни на пръв and поглед. how they were changed И как бяха обърнати and they became possible. и станаха възможни. No matter what you are facing today, Не без значение с какво се сблъскваш днес. there's a possibility Има възможности in Christ в Христос, to change that situation които ще променят ситуацията ти and bring the answer. и ще донесат отговор в Amen. живота ти. Hallelujah. Амин. Халелуя. Paul said this, Павел казва следното. whatever things are true, Това, което е истинно, honest,
което е честно, just, което е справедливо, pure, което е чисто, lovely, което е добро of good report. и носи полза, Think on these things. почни да мислиш върху него. Paul was telling us Павел ни казва, that our mind is very important че умът ни е нещо много важно, because hope is in our mind. понеже в ума ни се намира надеждата. Hope means I'm thinking Надеждата означава аз мисля, there's nothing impossible with God. че нищо няма невъзможно, когато съм с Бог. Амин. 1 Thessalonians chapter 5, В Първо Солунци 5 глава it talks about how to protect your mind се говори за това как да си пазиме ума and how hope protects your mind. и как нашата надежда ни пази ума. Paul said, but Павел казва, let us who are of the day be sober. Let us who are of the day be serious. Let us who are of the day. Okay. Breathe again. Първо Солунци. 1 Thessalonians Yes. 5:8. В Първо Солунци 5 глава 8 стих се казва, Okay. а ние като сме от деня, нека бъдем трезвени и нека облечем за бронен нагръдник вярата и любовта и да сложим за шлем надеждата за спасение. Hallelujah. Халелуя! It says that we can wear a helmet on our head. Казва се тук, че трябва на главата си да носиме шлем. A helmet protects your head. А шлема се поставя на главата, за да ти пази главата. And he says hope is a helmet И Павел казва, че надеждата е като шлем за ума ни, because it's protecting your mind. защото пази ума ни. When you're thinking all things are possible with God, Когато в ума си имаш мисли, всичко е възможно с Бог, you are wearing a helmet. това означава, че си носиш шлема на надеждата. A spiritual helmet on your Това head. е духовен шлем, който стои на главата ти. Because the devil wants to tell you Защото дявола иска да ти нашепне. so many things are impossible. Толкова много неща има и са невъзможни да се разрешат. You'll never be healed. Никога няма да бъдеш изцелен, Your family won't survive. никога няма да ти оцеле You семейството, won't have enough money to pay your bills. никога няма да имаш достатъчно пари да си плащаш The сметките. devil wants you to think impossibility. Дявола иска постоянно да си мислиш, че всичко е невъзможно за теб. God wants you to think А в possibility. същото време Бог иска да мислиш, че Алелуя. всичко е възможно с Него. Алелуя. I want you to tell your friend next to you, Кажи на съседа си до теб сега, put on your helmet. служи си шлема. Сложи си шлема. What does that mean? Какво означава това? It means to start thinking nothing is impossible with God. Означава да почнеш да мислиш, няма нищо невъзможно с мен, когато съм с Бог. Халелуя. Yeah, come on. Let's give Хайде God сега. praise. Нека Amen. да дадем слава на Бога. So tell your friend next to you, Кажи на приятеля до теб, nothing is impossible with God. нищо няма невъзможно за Бог. Нищо няма невъзможно за Бог. Now tell them again, Айде сега пак му кажи, put on your helmet. служи си шлема. Сложи си шлема. How do you put on this helmet? Как си поставяш шлем на главата? With your mouth. С устата. When you say with your mouth, Когато изкажеш с устата си, all things are possible with God. всичко е възможно чрез Бога. Say it with me. Айде да го кажем заедно. All things are possible with God. Say it. Всички Всичко неща е са възможни с възможно с Бога. Бог. Всички неща са възможни с Господ. Hallelujah. Say it. Алелуя. Айде пак, всичко е невъзможно с Господ. Всичко е възможно с Господ. Yeah. Алелуя. Now, И сега, Jesus said all things are possible to him who believes. Исус каза, всичко е възможно за онзи, който повярва. Now I want you to put on more of your helmet. Нека сега да добавиме още нещо на вашия шлем. Say this with me. Кажи това с мен. I believe Аз вярвам, Аз вярвам, all things are possible with me. че всичко е възможно за мен. че всичко е възможно за мен. Hallelujah. Алелуя! All
things. Shout all things. Извикай всичко! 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 All things are possible to him that believes. Защото се казва, всичко е възможно за онзи, който вярва. I am a possibility thinker. Аз съм човек, който мисли за възможностите. You are a possibility thinker. Ти си човек, който мисли за възможностите. Алелуя! He believes Той вярва, that building will be finished. че тази сграда ще бъде достроена. Амин! It may look impossible right Може да now, изглежда в момента невъзможно, but he can see it finished но with his mind. пастора в ума си може да я види завършена. Hallelujah. Алелуя! All things are possible. Всички неща са възможни за онзи, който вярва. Hallelujah. Халелуя! Oh, come on, let's praise God again. Hallelujah. Нека да Let's отдадем praise God. славата. I have had situations in my life И аз съм имал ситуации в живота си, that looked impossible, които изглеждаха невъзможни. but I refused to accept Но that аз idea отказах да приема идеята за невъзможни неща. because I know with God, Понеже знам кой е Бог. who's my God, Той е моя Бог, all things are possible with Him, а с Него всичко е възможно. Амин! and I believe that. И аз го вярвам. My son Samuel, Моят син Самуил, he's Tim's older brother. който е по-големия брат на Тим, който видяхте миналата Sam година. is now 49 years old. В момента големия син Сами е на 49. е на 49 години. Wow, hallelujah. Халелуя. Yes, I'm getting old. Май съм поустарял вече. Samuel Сами was living for the devil, живееше за дявола, drinking the vodka, пиеше си водката, smoking the pot, пушеше си тревата, not going to church, не ходеше на църква, living a sinful life. направо си водеше грешен живот. You know, sin can bring a curse upon your А life. нали знаете, че грехът носи проклетия в живота? The Bible said in the book of Proverbs, А в книгата Притчи, Библията chapter казва 26 and verse в 2, 26 глава, 2 стих, the curse че without a проклятието, cause, the curse without a cause will not come. че Proverbs 26:2. че никога не идва проклятие без причина. So Samuel Така че сина ми Самуел had a curse in his body. беше проклет в тялото си поради греха, в който живееше. He had many warts on his feet. Излезаха му на стъпалата кокоши тръни, ама много. We call them planter's warts. Yes. Have you ever seen them? Виждали ли сте кокоши тръни? Да, yes, yes. He had many planter's warts. Излезаха му много кокоши тръни по стъпалата. And he was going to the foot doctor. И отиде на лекар And they were cutting big pieces from his feet. и започнаха да му оперират и изрязват големи участъци от ходилата с много струпани кокоши тръни отдолу. Because those warts were they were clustered together. Защото кокошите трънове излизат на клъстери, на цели гроздове.